Какъв е твой филм? Ами моят филм е комедия, пълна с моите приятели, готини хора и забавни случки, които са много интересни за гледане и за изживяване. Задай въпрос към някой от кинодейците в България. Ами, по-скоро ще е призив да има повече българско кино, защото аз и доста хора навсякъде сме фенове и си заслужава наистина все повече готини продукции се получават. Така че, нека да видим повече български филми от всяко естество.